Днес. По дните в седмицата не живея. Не мразя понеделник, нито вторник. В петъка не мисля за неделя. Четвъртък да е срядата не моля. Любимият ми ден е днес отдавна. Не утре, не е вчера, а в момента. Работя днес това, което трябва. И днес се случва всичко непременно. И винаги спокоен съм, не бързам. Защото да завърши днес не може. И да очаквам също нямам нужда, защото днес не може да започне. Моят днес сега е и завинаги. По-своему чудак и малко смешен. Всичко днес е живо и отминало. Най-важният ми ден в живота днес е.